като паметник на културата, той много добре знае. Всички знаят, нека да не се правят на наивни, когато купуват, че паметници на културата не могат да бъдат променени и да бъдат да изглеждат така, както се изглежда. Аз съжалявам, че някои хора смятат, че като се събори един паметник или като падне един паметник или изгори един паметник, това му дава основание да се построи каквото си иска. Не, закона отново казва. Ще се научат да, като собственици да си ги възстановяват, щом не могат да ги опазят, поне ще ги възстановят. Ами мерките не може повече от това, което закона повелява. Но това, което новото мога да ви кажа е, че първата сграда, която на 3 март започна да се събаря, беше повода нашите юристи да работят относно закона да се приеме закон за драстични мерки против такива действия. Защото 30 000, то беше 10 000, ние го направихме 30 000, но сещате се, че при 1 милион инвестиции те са недостатъчни средства. Дори са смешни. Явно това не стреска някои хора. Имам предвид първата сграда, защото тук, докато не се изкажат професионалистите какво е положението, от какво се е случило това, нали, аз не съм гадател, няма да мога да гадая какво се е случило, но след като се изкажат експертите, следователите от МВР, тогава, разбира се, ще искаме строги санкции по закон на тези, които ако са причинили това.